Здравейте! Днес ще ви запозная с тази супер еластична плетка. Преди години имах такава малка черна рокля, която плътно прилепваше по фигурата и я носих с години и не се разтегли. Но беше плетена машинно. Наскоро намерих схемата в нета и сега ще ви покажа как се плете. Схемата е от 4 бримки, един ред, еднаква е от двете страни и може да се плете и в кръг. Да започваме. Мострата съм започнала с 2 опакови бримки и съм завършила с 2 лицеви. В двата края имам и по 2 допълнителни бримки. Сега ще ви покажа как се плете. Крайните бримки, едната сваляме, другата изплитаме лицево. Опаковите бримки сваляме, лицевите изплитаме. Свалянето е с наметка по този начин. Две последователни. 2 лицеви за предната стена с наметката. 2 опаки. 2 лицеви. 2 опаки. 2 лицеви. Опаковите може да ги намятате и по друг начин. Наметка, сваляне на бримка. Наметка, сваляне на бримка. На мен ми е по-удобно заедно с наметката да сваля бримката, заедно с наметката да сваля бримката. 2 лицеви. Крайните бримки, първата сваляме конеца отпред, втората изплитаме лицево за предната стена. Втория ред абсолютно същото. Сваляме крайната бримка, втората крайна изплитаме лицево. И пак сваляме 2 опаки, изплитаме 2 лицеви с наметки. Сваляме 2 опаки, изплитаме 2 лицеви с наметки. Сваляме 2 опаки, 2 лицеви. И така до края на реда и до края на плетката. В заключение, този супер стегнат ластик е подходящ както за цели изделия, когато целта е да са плътно прилепнали по тялото, така и за широко бие на ръкав или в долната част на пуловер или мини рокля, ако е сплетена от друга плетка. Ще стои добре и на зимна шапка. Това беше за днес. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!